Уважаеми дами и господа, драги съграждани, уважаеми Пете Захариев, уважаемо общинско ръководство, драги гости, честит празник! Нека е честит Деня на община Босилеград. Празничната програма, която организира Центъра за култура Босилеград, ще открие плесната група Top Dance, съставена от ученици от Босилеград, които в продължение на няколко месеца се обучават за модерни и латино танци. Този проект финансово изцяло подкрепи община Босилеград. Моля с аплодисменти да посрещнем младите талантливи танцори, които ще ни въведат в днешната празнична програма. Чуе нико пие, па, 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 па
най-малките, на мълчуганите от групата Top Dance с модерните игри се представиха. Те ни на практика въведоха в днешната празнична програма. Благодарим им. Айде ги отпоздравим с аплодисменти. Уважаеми дами и господа, драги съграждани, гости и съборяни, още веднъж добър ден и честит празник, ден на община Босилеград. На днешния ден църквата чества Рождество Богородично, празник, известен още с името Малка Богородица. На този празник, сред трите голями празници в източно-православния календар. Църковните книги казват, че родителите на Дева Мария, Йоаким и Ана били вече престарели, но нямали деца. Смятайки, че греховете му са причина за бездетството му, Йоаким се отправил в пустинята, където се отдал на пост и молитва. Жена му Ана пък се отдава на молитва към Бога да ги дари с дете, като му обрекла бъдещата родба. Внезапно се явя архангел Гаврил и открил, че ще роди благословена дъщеря, чрез която целият свят ще получи спасение. Архангелът се явил по същото време на Йоаким в пустинята и му съобщил за бъдещото рождение на пречистата Дева. Имен ден празнуват Мария, Борис, Богдана, Богомил, Богомила. В много места в краищата днес се правят събори. Сред тези места и Босилеград. Босилеград години наред се организира този традиционален събор, който през последно време се превръща и в панаир, където на стотици древни търговци на Сергий предлагат различни стоки. Община Босилеград днешния ден чества като ден на общината, а за празника Центъра за култура Босилеград се погрижи да представи с богата и разнообразна програма. Именно в продължение на час и половина тук на кръстовището ще имате възможност да се насладите на концертната програма, съдържаща изпълнение на участници и фолклорни танцови формации от Босилеград и Владичи хан от Сърбия и община Ловеч, Република България и една солистка от град Кюстендил. Певческа група от Босилеград, общо хоро за участници са боряни. По повод празника, деня на община Босилеград, в фоайето на Дома на културата Босилеград, в 11 часа бе открита изложба под наслов «Да бъдем равнопоставени с другите европейски народи», която включва 15 табла, върху които са представени интересни връзки и взаимоотношения между европейските лидери и известни български интелектуалци, сред които Иван Касабов, Георги Раковски, Христо Ботев, Иван Драсов, Любен Каравелов и други. За деня на общината 21 септември организираме и концерт на открито на групата Радиация 017 от Търговище, който ще се състои на откритата сцена в училищния двор тази вечер от 19 часа. С фолклорните умения и положителна енергия, която предават на всички нас, продължение на час, час и половина на тази сцена ще настъпи. Групата Босилеградско славейче, предвождана от Димитър Руса. Фолклорна група на най-малкия състав при Центъра за култура Босилеград, ръководен от хореографа Саша Радованов. Танцовия състав при Спортно дружество Младост, ръководен от хореографа Милан Насе. Културно-художественото дружество Бранислав Гушич от Владичи хан. Фолклорна формация Росна Китка от община Ловеч, България. Танцов състав при Центъра за култура Босилеград и за край индивидуалното изпълнение на Милка Петрова, хайде всички на корото, където ще ви покане всички участници в програмата, заедно с съборяните да изиграем общото празнично хоро. Ще се представи и най-малката солистка, 6-годишната Карина Димитрова от град Кюстендил с песета «Ела при мен», учителя ѝ е Иван Стойнев. Аплодисменти! Na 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 na
Умоляваме публиката малко да се повлече назад, така да има място за участници. Во Силеград има толкова талантливи деца и още по-трудолюбиви ръководители. Под ръководството на хореографа на танцовия състав при спортно дружество Младост от Босилеград Милан Насев, съставът при спортно дружество Младост за днешния празник на община Босилеград ще настъпи с няколко изпълнения от Шопски и други краища. Въпреки млад състав за изминалите няколко години от оформянето си, танцовия състав при спортно дружество Младост участва на бройни фестивали и културни прояви в страната и чужбина, като печелят бройни награди, дипломи и най-важното печелят аплодисментите от публиката, където ги участва. Танцов състав при спортно дружество Младост.
Следвайки фестивалите в Гърция, Румъния, Крит, Виталия, Испания, Полша и много други държави извън и в Европа. Хореограф и ръководител на ансамбла е Ненад Яковлевич. Заповядайте! Thank you.
народно пеене Иван Стойнев. Карина ще изпълни песента «Ела при мен». Заповядай, Каринче. Марко, ако дойде тука, не ги речи му, дека съм се чула дома.